JS, Batman. На този бит влизам и става убийство. Тегъв индивид съм от малък, при мен няма нищо чисто. Поведението ми е сатанинство. Не е типично за тези, които не ме разбират и го приемат лично. Когато ми се бе, подхождам садистично. Хапя я по бедрата и сменя боята. Блъска ми от кер главата в стената. Карва ми мощно език, докато има кръв в устата. А после я душа, докато лежи на кревата. От малка е доста напред в нещата. Мамина сладка ще се изложи да ми роди и после ще я изнасилвам пред децата. За повечето от вас тези рими са много чужди. Когато ми се правите на морални, ми ставате скучни. Ебете се за пари и по цял ден нищо не правите. Обаче се чудите по цял ден с кой да се заяждате. Понеже нищо не става от вас, лягайте на земята брутално убити и се разлагайте. Трап мелодрама, безплатен каталог в Инстаграма.